Последна в индивидуалните финали, този на лента, Виктория Мопренко от Украина. Без съмнение, Виктория и нейната съотборничка Полина Карика не са в България, за да се борят за медали, а за мир. Балета Оркис на композитора Соня Белоусова. Балет поставен по фотография на Орхидеи. Залата е Виктория Мопренко. Казахме, че освен да са големи професионалисти, това има работата естествено. Много е трудно на такъв голям форум да си, имайки предвид какво се случва в своята родина, но и самите момичета казаха, че това е нещо, което ги спасява психологически. Просто само респект и не бих могла да коментирам дори в такъв момент. Показа на килима. Адмирации за тези момичета. 28-950. Виктория Мопренко печели бронзов медал за Украина. Първа Боряна Калейн, втора Силяна Николова. Кратка пауза и се връщаме в Арена Армеец за финала на ансамблите с топки и ленки.